И здравейте на трета част на Minecraft Skyblock от Селамоне. Аз съм Никича, YouTube, т.е. Електрик, къде има някакси нещо, ще си имаме на Minecraft. С нашите приятели от Damish Players Gamers BG. И... да. И... с Петър 599, който за жалост вече не е част от Damish Players Gamers BG. Кой не е част от Петър. И... продължаваме с Skyblock. Това трета, втора, пета, десета, стотна. Трета част. Най-сетне! Дами и господа, тези, които са всички, които гледат този видеоклип и всички, които не го гледат, все пак са превъртяли до тук. До този момент, най-сетне, нашият гадният Триалиас, най-сетне му загина! You look at me! Не! Сладко отмъщение. Да. Аз пак ще направя лък. Не барай стринга! За нещо ще ни е нужен. Чакайте са. Не барай стринга! Опа! Ама къде са всички? Къде отидоха сапленгите? Айде! Не съм ги взимал. Аре бе! Хора, вие са... Значи 36 отидоха. Чакай са, аз ще ядна, сега ще ядна. Стига бе! Не мога! Sky the member, Julian. Как те прецаках? Хора, къде отидоха сапленгите? Не знам. Не, Някой да има две не капчи. Имам... тебе ли съм? Марто, колко сапленга имаш? 5. Ние имам 10. Добре, някой да има каблстон. Къде отиде цялата диньо? Не С умене. мене. Може. Еца. Ама ако си гладен, няма да ти я дам. Кладен съм. Да бе, да я изядеш, аз нямам никакви бутчета. Бу. Не бъдете стиснати. Чак са. Моля, Веско, не ги такова. Оставам с малко Добре, очей, дайте сайте ми. да си. Оставам с малко очей, сайте ми да си. Моля никой да не ми ги взима, моля ви. Искам да се кюна, за да имам бутчета. Защо в Марто, тебе бил? може ли? Защо в тебе За бил? малко. Марта, защо в тебе бил костения прах и кокалите? Аз казах за дървета соки. А защо в тебе бил шугаркейн? Ми за да такова... Ама трябва ни вода, чакай са. Сетих се как. Някой. Мили, че той падна. Имахме и много лед. Имахме 7 лед. В има. Използвах малко и вече са 5. И аз имахме 7, аз използвах едно. Така. Да, Така, край. добре ли? Нали? Стоп. Искате ли две страни да са за шугаркин, а другите две да са за кактус? Ми тази страна е тук ще бъде с шукра. Кактус! О, Так. О, ще падне! къде да го сложа? Тук ще го сложа. Колко имаме 33. Защо? Нещо 4 минути и нещо. Тук видео съм. клипа. Искам аз да си направя стрели. Ние на третата част вече минаха 4 минути от видеоклипа. Пак ли? Да, пак. Нашия Петър 599 Изчезна. изчезва безследно. Всъщност не изчезвам, падам от света без да искам. Пипри! Вие за Паднах с един стак дърт. И с 20
Гледайте. Не. Сърце и половина. Пак умрях. Пак ли бе? Стига сте Пак умира. умрях. Минаше Какво? Ще чупа дърво. Ще чупат. Не бе, Чуков! Не бе, трябва ли аз не? Това не е за пъти. Ти ще щупиш дърво, аз ще щупа твоята тика. Не! Намерих си лък. Дай ми го! Няма да ти го дам. Аз пак ще използвам. Който си го намери, за него си е. Не. Дай ми го! Базикам се, той е паднал от Пак ми е света. 15-тия лък. Базикам се, той е паднал от света. Той е И аз- добри в лавата. Да. Не знам, аз... Я правя нов. Стига. Престани бе! Еми, Беби! Аз нямам лъка, ма. Нали, и аз... И за какво ти е лък, като нямаш стрели? Единствено аз не съм да умрял. ви държа. Единствено аз не съм умрял. Вау. Аз умрях един единствен път. Аз 125. Аз нула. Аз не знам. Към 5 пъти. Аз Че! към 55. Аз към 1555 пъти. И, дами и господа, които гледат този видеоклип и които не го гледат, са стигнали превъртяли до тази част. Както виждате, на този остров има много мобове. Това е моя остров. Да бе. Да, бе. Вижте, няма чест. Има. Да, няма. И на това няма. И както виждате, там има толкова много мобове. Яна, оставете си идеята ми на тебе. Аз отирах на моя скай, няма нищо. Аз ще взема дърта. Не си тука. Аз ще взема дърта. Аз написах Sky. Написах Имате Sky. по един чак на вашия скай. Опа. Един так дърт. Хора, един си е направил къща. Добре. Ама, хора, знаете ли колко хубава къща? Добре. Колко 300? От дърво. На 3 етажа. Ние в момента... Камъка ми падна. 308 камъка ми падна. Беби! Хора, аз в 1:10 ще си... 1:05 ще тръгвам. Що? Навън. Излиза. И вече 8-та минута и 8-та секунда минаха. Ние с Триаля си ник. Само 15 играча сме. Ник. Да. Триаля, искате ли курса излезна? Да, бе. Значи, това И ще викне да бъде... корей патер. Да, мисля, че това ще бъде предпоследната част. Але, щях да падна отново след. Добре, само да кажа. Това беше всичко от мене. Абонирайте се за мен пак за третия видео, за трети път го казвам. Може да има четвърта част. И другите ще има четвърта част, която ще направим точно сега след 15 минути. И това беше всичко от мен. Абонирайте се за Danish Players Gamers BG, абонирайте се за мен, коментирайте за тези два канала, лайкнете всичко както искате, ако ви харесат видеоклиповете и скоро!